Здравейте на всички, аз съм Мит и сега ще ви покажа няколко полезни неща за нашия турнир Let's Play Spring. Така платформата Faceit, на която ще се състои турнира, ще ви обясня как да се регистрирате в сайта, как да си направите отбор и как да се запишете за някакъв турнир, за който искате да участвате в случая на нашия. Така че направо, без да се бавя, влизаме в сайта, който е faceit.com. И горе в дясно на вашия екран виждате бутона Sign Up, който свети в червено. Трябва да го нацъкнете и да въведете валиден имейл, който, с който да се регистрирате. Препоръчвам ви имейла да бъде не ABV, а примерно Yahoo или Gmail, защото има забавяне на съобщенията и имейлите от Faceit, така че ще ви е по-бавна регистрацията, така ще, в смисъл, когато използвате реално Yahoo или Gmail, ще бъде по-бързо. Аз в случая съм използвал Yahoo и вече съм си получил съобщението, след като съм си въвел имейла там. И сега трябва да следвам инструкциите, за да мога да се активирам акаунта и цъкам на линка. Реално и ме хвърля в сайта на Faceit, където вече трябва да си попълня данните. В случая трябва да първо да си въведа Faceit ID, което ще бъде товарния бак. Тук отдолу трябва да си въведете паролата, като тя трябва да бъде между 6 и 12 символа. В случая аз ще използвам една strong парола, така силна. Тук трябва да въведете двете си имена, в случая аз съм Петрослав Белчев, митичния. Тук въвеждате рождения си ден, 20 нещо се, някоя година се случая. Да, и държавата, в която се намирате, в случая България, и English. Така, след като сте попълнили тези неща, натискате бутона потвърждаване Confirm, така леко English. Реално, за да можете да си конекнете така профила към Faceit, виждате, че трябва да се логнете в сайта steamcommunity.com, който е Steam Community, ето го, общност. Трябва да се логнете тук с вашия акаунт, за да можете да продължите към въвеждането на настройките за CSGO. Реално аз вече съм го направил, така че се конеквам смело. И сайнъпвам с моя акаунт. И ето. You have been successfully registered your game on Faceit. Колко запознат сте с CSGO, честно казвам, нямам идея за какво става въпрос, така че по-скоро съм така, за да може да определи вашето ниво. Така, събитнах го, сега изчаквам сайта да може би трябва да дам play. Не, не искам да играя сега. Сигурно си, ето вече това е сайта, като тук се намират CS, ето виждате като тезите, имате бутон Play, на който можете, трябва да си изберете региона, в който да играете. И зависимост от това дали искате да играете ладер или нещо такова, искам да играя соло с партия или с отбор Let's Play. Виж колко як слоган имате тези, между другото. Това е на новия сайт, който скоро са го апдейтнали. Така че не. Да съм. Така и вече съм, вето виждате, че вече даже съм в кюа, в което ме търси матч за 5 в 5, но няма да играя, не искам да ексепвам фикс, така, да. Така че това беше първата част от туториала, следващата ще ви обясня как да си регистрирате отбор, с който да можете да участвате на Let's Play Spring. Така че цъкайте на линка следващия.